Здравейте! Виждаме, че вече имаме около 75 човека на линия. Това е страхотно. Радваме се, че има такъв интерес към нашата встъпителна конференция по проект Надграждане на основните системи на Агенция Митници за предоставяне на данни и услуги BIMIS фаза 3. Това е информационно събитие във връзка с дейностите по информация и публичност на проекта. Така че срещата ще се записва, за което сме длъжни да ви информираме и освен това ще направим възможното да качим видеото в YouTube канала на Агенция Митници, където да е на ваше разположение и за в бъдеще, а и за тези, които днес не са могли да се присъединят. Преди да започнем по същество с презентациите по проекта, съм длъжна да направя няколко уточнения относно проекта. Той е по оперативна програма Добро управление, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд. Съответно, стойността на проекта е малко над 9 милиона, от които 7 милиона и 700 хиляди са финансирането от Европейския съюз и над 1 милион 363 хиляди от националния бюджет. Този проект е продължение на предишните два за усъвършенстване на BIMIS, които също бяха финансирани и са финансирани с европейски средства. Първата презентация ще е на господин Кольо Колев, който е ръководител на проекта и директор на дирекция информационни системи и аналитична дейност в Агенция Митници, който ще представи общата рамка. Заповядайте, господин Колев. Благодаря, Вяра. Добре дошли и от мен. Ще ви разкажа съвсем накратко за предизвикателствата, които стоят пред Агенция Митници, какъв подход сме избрали за IT решение, кои са основните дейности по проекта и как подхождаме за тяхната реализация. Проектът обхваща три дейности, като срока за изпълнение от 1 септември 2021 до 31.12.2023 година. Общата стоеност на проекта е 9 089 235 лева, от които 7 725 849 лева са национално финансиране и 1 363 385 лева са осигурени от държавния бюджет. Проектът се осъществява с подкрепата на оперативна програма Добро управление, за което искам да благодаря на оперативната програма. Законодателната и стратегическа рамка, която стои в основата на реализацията на проекта, трябва да споменем решение 70 на Европейския парламент или така нареченият и Customs Decision, според това решение електронното общуване между митническите администрации и между митническите администрации и икономическите оператори трябва да бъде основно чрез използване на средствата за електронна обработка на данни. Това общуване да бъде обичайно и регулярно, а хартиеното общуване да бъде по-скоро изключение. Регламент 952 от 2013, това е регламента за приемане на модернизирания митнически кодекс на Съюза. Член 6 от този регламент на практика имплементира електронното общуване между икономическите оператори и митническите администрации. Разбира се,
дигитализацията на процесите в Агенция Митници е част от един общ процес, който се изпълнява в всички митнически администрации на държавите членки, като Европейската комисия съвместно с държавите членки имат задължение да изградят оперативно съвместими и сигурни информационни системи. За управление на този процес по изграждане на информационните системи на европейско ниво са създадени двата инструмента. Единият е многогодишният стратегически план за изграждане на информационните системи и, разбира се, решение за изпълнение 2151 от 2019 година относно създаването на работната програма за митническия корект на Съюза. И двата документа регламентират обхвата и сроковете за изпълнение на отделните фази на информационните проекти в държавите членки. Характерно или по-скоро нещо, което трябва да бъде споменато, е, че има два типа проекти. Едните проекти са такива, които имат прозорец за въвеждане в експлоатация от дата до дата, а има и такива проекти, които имат фиксирана дата за въвеждане в експлоатация за всички държави членки едновременно. На национално ниво Агенция Митници е разработила секторна стратегия за развитие на електронното управление в Агенция Митници, Е-Митници 2016-2025. Това е правната рамка, която стои в основата на проекта. Тези предизвикателства, разбира се, пред Агенция Митници стоят не само пред нас, те стоят пред всички митнически администрации в Европейския съюз. Именно електронното общуване в митническата област да стане обичайно и регулярно, хартиеното да бъде изключение, взаимодействие между националните компоненти и общите компоненти на информационните системи и изграждане на информационни системи, които да бъдат съвместими чрез използването на общи стандарти. Подхода, който сме избрали за реализация на тези предизвикателства пред Агенция Митници е чрез поетапно развитие и въвеждане на институционална архитектура на Агенция Митници по отношение на основни и спомагателни митнически процеси. Основните компоненти от институционалната архитектура на Агенция Митници са бизнес архитектура, архитектура на данните, архитектура на приложенията и технологична архитектура. Така изглеждат основните спомагателни митнически процеси. Виждате в горната част на илюстрацията са системите за движение по основните митнически направления, внасяне, изнасяне и транзит, които са интегрирани и с системите, така наречените supporting системи, които основно са свързани с предоставяне на различни видове услуги по отношение на номенклатури, по отношение на тарифно класиране, по отношение на управление на обезпеченията и по отношение на рисковия анализ. Ползите от избрания подход за IT решения за икономическите оператори са надежност, производителност и капацитет, повишение, разбира се, за информационните системи на Агенция Митници. Мога да ви споделя, че част от системите, които правим през последните години, регистрират липса на даунтайм. Тоест, те работят през цялото време за потребителите,
Използва се технология, която позволява тогава, когато има необходимост от актуализация на приложението на системите, то това да не пречи по никакъв начин на работата на потребителите. По отношение на отделните дейности, които са в проекта, значи моите колеги ще ви разкажат по-подробно. От мен е това. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим на господин Колев. Преди да преминем към дейност 1, която е на две обособени позиции, мога да ви кажа, че има чат, в който можете да формулирате въпроси, докато текат презентациите, за да можем накрая да отговорим по-оперативно. И сега към обособена позиция 1 от дейност 1, нейният ръководител е госпожа Милена Иванова. Заповядайте. Благодаря. Здравейте и от мене. Надявам се, се вижда презентацията. Да. Аз ще ви запозная с дейност 1, която е развитие и въвеждане на архитектурата на Агенция Митници по отношение на проекти по Митническия кодекс на Съюза и модула на анализ на риска. И по-специално обособена позиция 1 с предмет развитие и въвеждане на архитектурата на Агенция Митници по отношение на системата за контрол на вноса 2, фаза 2 и проект уведомление за пристигане. С изпълнението на дейност 1 и обособена позиция 1 ще бъдат реализирани съюзните функционални изисквания към BIMIS фаза 3, които проистичат от Митническия кодекс на Съюза и по-точно ще бъде разработена фаза 2 на системата за контрол на вноса 2, както и проект уведомление за пристигане. Срокът за изпълнение на дейността е 8 март 2023 година. Както всички проекти, които се реализират в Агенция Митници, и този проект е разделен на основна дейност 1, която цели развитие на архитектурата на Агенция Митници по отношение на засегнатите системи. И развитието на архитектурата се осъществява в съответствие с методиката ADM. Основна дейност 2, която цели въвеждане на архитектурата на Агенция Митници по отношение на фаза 2 на системата за контрол на вноса 2 и на проект уведомление за пристигане. Тази дейност се реализира в съответствие с методологията за управление и разработка на софтуер RUP. И разбира се, основна дейност 3, която цели обучение на служители на Агенция Митници за работа с реализираните функционалности по дейността. Да кажем какви са и очакваните резултати. По основна дейност 1 развита архитектура на Агенция Митници по отношение на двете системи. Основна дейност 2 въведена архитектура на Агенция Митници, като в резултат ще имаме надграден модул национално приложение на системата за контрол на вноса 2 с изискванията на фаза 2. Реализирана интеграция с централната компонента на системата на DigitaxOut и реализирана интеграция на системата за контрол на вноса 2 с модули на BIMIS. И разбира се, по основна дейност 3, обучени служители на Агенция Митници. Трябва да кажем, че действията на митническите органи по външната граница на Европейския съюз имат съществена роля за защита на гражданите и вътрешния пазар срещу заплахи за безопасността и сигурността. Наличието на предварителна информация за стоките, които ще бъдат въведени на територията на Европейския съюз под формата на ОДВ и извършването на анализ на риска върху тези данни,
ще позволят ранно идентифициране на заплахите от страна на митническите органи. За митнически цели рисковете за сигурността и безопасността обхващат редица аспекти, като експлозиви в въздушните товари, наркотици, прекурсори, опасни фалшиви лекарства, опасни играчки или електроника, заразени храни, оръжие и всички видове организирана контрабанда. В последните години се появяват нови заплахи, като доставка чрез пощенски пратки на синтетични опиати. В същото време обемът на пратките, които контролирани от митниците, се увеличава многократно поради промените в глобалните търговски бизнес модели, генерирани от електронната търговия, и подаването на нови предварителни данни за стоките под формата на обобщени декларации за въвеждане предлага нови възможности за идентифициране на рисковете, както и предизвикателства за реализацията на тази възможност. Системата за контрол на вноса 2, която е нова система и поетапно ще замени текущата система за контрол на вноса 1, ще позволи на митническите органи да посрещнат посочените предизвикателства, като ще позволи извършването на анализ на риска във фазата преди натоварване на стоките, първата точка на въвеждане на стоките на територията на Европейския съюз, в мястото на разтоварване на стоките и в мястото на крайна дестинация на стоките. Можем да кажем, че въвеждането на стоки на митническата територия на Европейския съюз се разделя на 5 стъпки, които са подаване на обобщена декларация за въвеждане, подаване на уведомление за пристигане на активното транспортно средство, подаване на уведомление за представяне на стоките, подаване на декларация за временно складиране и поставяне на стоките под митнически режим. Системата за контрол на вноса 2 покрива 3 от стъпките, а именно подаване на обобщена декларация за въвеждане, подаване на уведомление за пристигане и подаване на уведомление за представяне на стоките. Като тези процеси паралелно са тясно свързани с други митнически процеси. Следва да отбележим, че в новата система за контрол на вноса 2 данните, които ще се подават, са различни за различните видове транспорт и са в съответствие с изискванията за данни, заложени в приложение Б на делегирания регламент. Данните са съгласно колона F. Да обърнем внимание кои са засегнати бизнес модели и видове транспорт. Новата система за контрол на вноса 2 обхваща подаването на предварителна информация за стоките за извършване на анализ на риска за следните видове транспорт: морски, въздушен, шосеен, железопътен и вътрешни водни пътища. Обхваща и подаването на обобщени декларации за въвеждане за куриерски и пощенски пратки, включителни стоки в пратки, чиято действителна стойност не е надхвърля 22 евро, които в текущата система за контрол на вноса 1 не се подаваха обобщени декларации за въвеждане. Също така бизнес моделите за общи товари, експресни и пощенски услуги също ще бъдат засегнати от новата система за контрол на вноса 2. Системата ще бъде реализирана в 3 фази. Фаза 1 вече е в експлоатация от 17 април 2021 година. И с нея се обхвана подаване и обработка на данни преди натоварване за пощенски и куриерски пратки, превозвани с въздушен транспорт. На този етап няма промяна в съществуващата система за контрол на вноса 1 и тя се ползва паралелно с новата система за останалите видове товари в въздушния сектор, както и за другите видове транспорт. Фаза 2, която е в обхвата на дейността, която ви представям,
ще обхване обработка на частични и пълни обобщени декларации за въвеждане, подадени за всякакъв вид пратки, превозвани с въздушен транспорт. Тоест всички стоки, които се превозват с въздушен транспорт, ще бъдат обхванати от фаза 2 на новата система. Предвижда се тя да бъде въведена в експлоатация на 1 март 2023 година. За тази система има фиксирана дата за внедряване, която е задължителна за всички държави членки. И след внедряването на фаза 2, съществуваща система за контрол на вноса 1 ще продължи да се използва за обработка на обобщени декларации за въвеждане в морския, шосейния и железопътния транспорт. И на този етап двете системи ще продължават да работят паралелно. Фаза 3 на новата система за контрол на вноса 2 е предвидена да стартира на 1 март 2024 година, като тя ще обхване подаването и обработка на частични и пълни обобщени декларации за въвеждане и за останалите видове транспорт, морски, шосейен и железопътен. След успешното въвеждане в експлоатация на последната фаза на новата система за контрол на вноса 2, се предвижда пълното прекратяване на работата на съществуващата система за контрол на вноса 1 от 25 март 2025 година. Какви са ползите от новата система? Подобряване на качеството на данните, които се попълват в обобщените декларации за въвеждане. Затваряне на пропуските при пощенски и куриерския трафик чрез предоставянето на данни за ОДВ за пощенски и малки пратки със стойност под 22 евро. Също така създаването и изпълнението на общи рискови критерии за авиационна сигурност. Подобряване на сътрудничеството и комуникацията за управление на риска между митническите органи в реално време, което е нещо съвсем ново, което се въвежда в тази система, и равнопоставеност на икономическите оператори. На следващите слайдове ще ви запозная с компонентите на новата система. Тя включва различни компоненти, които се разработват на национално ниво или на ниво DigiTaxut. Първият компонент е търговски интерфейс. В контекста на новата система за контрол на вноса 2, икономическите оператори трябва да си взаимодействат с останалите компоненти на системата посредством търговски интерфейс. Всяка държава има възможност да разработи национален търговски интерфейс или да използва споделения търговски интерфейс, който е разработен от DigiTaxut. Агенция Митници, както и повечето държави членки, е избрала да използва споделения търговски интерфейс. Комуникацията с търговски интерфейс е възможна чрез изграждане на връзка от тип система-система, или директно чрез директен достъп до уеб потребителски интерфейс. Следващата компонента, това е нещо ново, което за първи път се случва и го няма в нито една от досегашните системи. Това е общото хранилище. Всички данни, които се подават чрез търговски интерфейс от икономическите оператори, се изпращат към общото хранилище. Това е централна компонента, която е разработена от DigiTaxut и управлява жизнения цикъл на обобщените декларации за въвеждане, подготвя данните за извършване на анализ на риска и ги препраща към държавите членки за извършване на анализ на риска. Следващата компонента NES или National Entry System позволих се да го оставя така, защото това е едно общо наименование, дадено от DigiTaxut, което включва в себе си всички национални компоненти, които следва да бъдат разработени на национално ниво,
за да се изпълняват заложените в системата бизнес процеси. За Агенция Митници за това общо наименование стоят Националното приложение на системата за контрол на вноса 2, модул анализ на риска и Митническата информационна система за внасяне. Следващия компонент, това е системата за управление на идентификацията и достъпа до информационните системи на Агенция Митници или СУИД, така както е познат. Да обърнем внимание на засегнатите страни от новата система. Това са всички икономически оператори, участващи в обработката, доставката и транспортирането на товари, експресни или пощенски пратки, като например пощенските оператори в рамките на и извън Европейския съюз, експресните куриери, въздушни товарни превозвачи, логистични компании за спедиция на товари, крайни получатели, установени на територията на Европейския съюз, морски, железопътни и автомобилни превозвачи и представители на горе изброените. Системата за контрол на вноса косвено ще засегне и всички производители, износители и лица извън Европейския съюз, които желаят да изпращат стоки до или през съюза, тъй като те ще трябва да предоставят необходимата информация на пряко засегнатите заинтересовани страни, които от своя страна да я подадат в обобщените декларации за въвеждане. Очаква се годишно в Европейския съюз да бъдат подавани данни ОДВ-та за между 650 милиона и 1 милиард пощенски пратки, над 50 милиона експресни пратки и над 300 милиона подавания за стоки, превозени с въздушен, морски, автомобилен и железопътен транспорт. Както казахме, системата за контрол на вноса 2 ще бъде впусната в експлоатация на 3 фази. Във всяка фаза задължение за подаване на данни към системата ще възниква за различни икономически оператори в зависимост от вида транспорт. Както виждате, във фаза 1 задължение за подаване на данни към новата система имат пощенските оператори, експресните куриери и пощенските оператори от трети страни, страни извън Европейския съюз. В фаза 2 задължение за подаване на данни към новата система вече ще имат спедитори и въздушни превозвачи, които имат, които са свързани с превоза на стоки с въздушен транспорт. И фаза 3 вече ще обхване и останалите видове транспорт, морски, железопътен, шосеен транспорт. Ключовите дати за фаза 2 на системата за контрол на вноса, както казахме по-горе, въвеждане в експлоатация, фиксирана дата 1 март 2023 година. Провеждане на самостоятелно тестване от икономическите оператори. Комисията е предвидила един широк прозорец за тестване самостоятелно от икономическите оператори, който ще стартира юли месец тази година и ще финишира непосредствено преди въвеждане в експлоатация на системата февруари месец 2023 година. Редно е да кажем, че документация за системата е публикувана на е-портала на Агенция Митници на 28 март тази година. Беше изпратен имейл и до широк кръг от заинтересовани лица. Винаги може да се обръщате към е-портала, за да търсите нова информация, която периодично ще бъде публикувана на следните адреси, които виждате. Също така информация за новата система
може да бъде намерена и на сайта на DigiTaxUT на посочения линк. Това е за сега, за обособена позиция 2 от дейност 1. Ако има въпроси. Ако има въпроси, ще ги оставим за накрая. Можете да ги задавате и в чата. Смятам, че много от вас вече са запознати с информацията за СКВ-2. Следващата презентация е на госпожа Снежанка Белоконска, която ръководи обособена позиция 2 от дейност 1 и ще ви представи промените по един модул, който е вътрешен за агенция Митници, анализ на риска. Промените проистичат, както се вижда от изключително дългото име на нейната обособена позиция, от промените в СКВ-2, както и от системите, от промените в системите за износ и транзит. Заповядайте, госпожо Белоконска. Благодаря. Здравейте и от мен. След като се запознахме детайлно с обособена позиция 1 от дейност 1, благодарение на госпожа Милена Иванова, ще ви разкажа накратко и за обособена позиция 2. Стана ясно вече, че тя касае модул анализ на риска и тя е свързана с развитие и въвеждане на институционалната архитектура на агенция Митници по отношение на модул анализ на риска, като ще отрази промените, проистичащи от системата за контрол на вноса СКВ-2, за който стана въпрос в презентацията преди мен, и митническата автоматизирана система за изнасяне, МАСИ, както и митническата информационна система за транзит МИС-2 върху клауд архитектура. Само секунда. Така. Надявам се, че вече виждате всички следващия слайд. Основната цел, този проект е насочен към продължаване на процеса по трансформиране на митническата администрация в цифрова администрация чрез последващо развитие и въвеждане на институционалната архитектура на агенция Митници и реализиране на съюзните и национални функционални изисквания към БИМИС. Обособена позиция 2 обхваща 5 основни дейности. Първите две дейности, основна дейност 1 и основна дейност 2, са свързани съответно с развитието и въвеждането на институционалната архитектура на агенция Митници по отношение на модул анализ на риска. И тя е свързана и с отразяване на промените, които проистичат от системата за контрол на вноса. Следващите две дейности, основна дейност 3 и основна дейност 4, са съответно развитие на и въвеждане на институционалната архитектура на агенция Митници по отношение на модул анализ на риска, отразяване на промените, проистичащи от митническата автоматизирана система за изнасяне, МАСИ, и митническата информационна система за транзит, МИС-2, върху клауд архитектура. Петата основна дейност, нали, след като развием и въведем институционалната архитектура, е редно да обучим и митническите служители, така че основна дейност 5 е свързана с обучението на 25 служители на агенция Митници, от тях 20 потребители и 5 администратори, които да работят с реализираните функционалности по отношение на модул анализ на риска. Кои са фазите при разработването, при изпълнението на дейностите? Както виждате, дейностите условно могат да се разделят на такива, които са свързани с развитие на институционалната архитектура. Това са основна дейност 1 и основна дейност 3. Тези дейности се реализират в съответствие с методиката ADM, която определя процеса на разработка и развитие на архитектурата
И тези дейности са разделени на фаза планиране и две фази, които обхващат всички дейности на методиката ADM. Тоест фаза планиране и фаза 1 предварителна фаза и фаза 2 управление на изискванията. Останалите две дейности, дейност 2 и основна дейност 4, те са свързани с въвеждането на институционалната архитектура на агенция Митници. Те се реализират в съответствие с методологията за управление на разработка на софтуер RUP, която изисква използването на итеративен подход и включва следните фази: фаза планиране, фаза детайлизиране, фаза изграждане и фаза предаване, която от своя страна включва две итерации, Т1 и Т2. След като видяхме какви са основните дейности, включени в обособена позиция 2, ще ви представя накратко и какви са очакваните резултати от изпълнението на тази дейност. От една страна се очаква развита институционална архитектура на агенция Митници по отношение на модул анализ на риска, като тя ще отразява промените, проистичащи от засегнатите системи, които вече споменахме. Това са системата за контрол на вноса, СКВ-2, версия 2, митническата автоматизирана система за изнасяне маси и митническата информационна система за транзит, МИСТ-2. Втория резултат, който можем да споменем, това е надграден и внедрен модул анализ на риска с отразяване на промените, които проистичат от системата за контрол на вноса 2. Ще има реализирана интеграция на модул анализ на риска с модул национално приложение на системата за контрол на вноса 2, като от една страна се запазва наличната интеграция и при необходимост се надгражда с изискванията, които проистичат от промените в СКВ-2. На следващо място можем да споменем, че като резултат ще има надграден и внедрен модул анализ на риска, в който ще бъдат отразени промените, проистичащи от митническата автоматизирана система за изнасяне и митническата информационна система за транзит. Ще бъде изградена интеграция между модул анализ на риска и митническата автоматизирана система за изнасяне. Реализирана ще бъде интеграция на модул анализ на риска и с митническата информационна система за транзит, МИСТ-2, като се запазва наличната интеграция и при необходимост се надгражда с изискванията на функционалността по съществуващата интеграция на модул анализ на риска с МИСТ-2. И разбира се, като резултат ще бъдат обучени 25 служители на агенция Митници, от които 20 потребители и 5 администратори за работа с новите функционалности по отношение на модул анализ на риска. Ще спомена накратко и какви са основните ползи от изпълнението на обособена позиция 2, дейност 1. Очаква се поддържане на съвременните изисквания за сигурност на въздушните товари чрез получаване на данни преди натоварването на стоките на въздухоплавателното средство. Ще има по-добро идентифициране на рисковете чрез използване на повече източници за анализ и повишена прозрачност на бизнес транзакциите. Подобряване на процесите на работа в митническата администрация, като индиректно това, разбира се, подпомага легалния бизнес и гражданите чрез по-бързи услуги и проверки и повишаване на нивото на сигурност и безопасност. Това е накратко представянето за обособена позиция 2 от дейност 1. Благодаря ви за вниманието.